Бъдни вечер, какво значи? Бъдни. Бъдни вечер значи будна вечер. Будна вечер. Тая нощ не трябва да се спи. Това значи бъдни вечер. А не ядене и пиене. Цела вечер постно ядене, ама масата е така натрупана. Баници, тиквеници, ошап, всичко, всеки знае какво има на бъдни вечер. А Божието царство не е това ядене и пиене, а мир и радост в Духа Святаго. А мир и радост в Духа Святаго има, когато се докоснеме до Святия Дух. До Святия Дух. Тогава, когато се докоснеме до Него, всичко това отпада. Ами добре, да се изправим и да почваме. Господи, благодарим Ти, че ни събра в този ден, в който очакваме да си спомним за Твоето славно тържество, Рождество, защото на небето и на земята имаше тържество. И Ти искаш да се радваме, да славиме името Ти, но и да бъдеме будни. Много пъти ни предупреждаваш от Словото Си. Бъдете будни! Бъдете будни! Господи, молиме Те, тази вечер да ни благословиш, да ни помилваш, да бъдеш с нас, да бъдеш при нас, да бъдеш със Святия Си Дух, да ни изпълваш със силата Си, да чуеш молитвите ни за нас, за изцелението ни, защото ето мнозина от нас са болни. Едни едно, други друго, но тялото Христово не бива да бъде болно. Алилуя! Защото Ти си платил цената за болестите. Ти си страдал за тия наши болести. И затова ние Те молим и всички, които имаме болки сега в телата ни, посети ни, Господи. Посети ни и цели ни, Господи. Алилуя! Да се махат всички болестни духове! Господи, това учение, че Ти ни пращаш болести, е лъжа. Аз не го приемам. На никого не си казал на Тебе рак, на Тебе тубор, на Тебе диабет. На никого не си казал. Но сме болни, защото се отклоняваме от светлината. Защото се отклоняваме от истината. Защото преяждаме. Защото се преуморяваме. Защото не почиваме, когато Ти казваш, че трябва да почиваме един ден през седмицата. Защото не празнуваме, когато Ти казваш, че трябва да празнуваме. И всичко това са отклонения от Теб. И ние Те молиме, Господи, да ни помогнеш да изправим живота си. Когато трябва да работим, да работим като за Господа. Когато трябва да почиваме, да почиваме. Когато трябва да празнуваме, да празнуваме и да славиме името Ти. Алилуя! Господи, ето ние искаме да започнеме от тази вечер да празнуваме Твоето Рождество. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Свята Тройце. Слава да бъде на името Ти. Господи, молиме Те да благословиш нас, които сме тук на това място и всички наши брата и сестри. Да благословиш и нашите родственици. Да благословиш, Господи, чадата на чадата Си. Ония, които, Господи, чадата им не Те познават. Привлечи ги към себе Си, Отче Святи и Праведни. Заведи ги души святи в подножието на кръста и те да се покаят и те да наследат вечния живот, защото е страшно родителите да гледат децата им да горят в ада или обратно. Ние Те молиме, спаси домовете на християните. Молиме Те за тия, които са се отклонили, които са вързани, които не могат. Господи, лесно ни е на нас да кажем, откажи се. Но те са вързани, сами не могат да се развържат. Затова Те молиме, развържи, освободи вързаните от алкохола, синове и дъщери на християни, вързаните от цигарите, вързаните от сексуалните бесове, от порнографията, развържи ги, освободи ги, Господи, да бъдат напълно свободни. Защото ако сина освободи някого, той наистина е свободен. Другите фалшиво се освобождават и пак се заробват.
Господи, помилвай Твоя народ, благослови свещениците, благослови пастирите, проповедниците, уния, които печатат Евангелия, Библии, богослужебни книги, книги, които прославят името Ти. Господи, помилвай ги, благослови труда им, бизнеса им, благослови труда на селяните, благослови труда на скотовъдците, благослови труда на търговци, на всички, които искрено и честно се трудят. Благослови и нашите управници и подарени, мъдри управници, Господи, защото Словото Ти предупреждава при мъдър управник целия народ, благоденства при глупави управници народа страда. Сине Давидов, смили се над нас, молете всички Божии служители, пастири, свещеници, благовестители, насърчавай ги, укрепвай ги, изцерявай ги, благославяй тех и домовете им. Господи, благослови всички християни по целия свят на днешния ден. Тази вечер и утре ще празнува целия християнски свят. Ние те молиме, Господи, моля те всеки, който се радва, че се родил, благослови го, посети го, изпълни го, защото знаем и вярваме, че си всемогъщ Бог, всемогъщ Дух, който изпълва вселената и може всички християни да ги докоснеш на Рождество Христово, да ги зарадваш и да ги благословиш. Моля те, помилвай ни с нас, при нас остани слава да бъде на името Ти. Амин! Значи, когато се моли за трудещите, за работещите, за всички останали, виждаме една пчела, която лети и събира прашет от цвят на цвят. А за благословение на родители, близки, на нас, на чада, виждам, че се вие едно хоро. Осия, Авакум и други пророци казват, понеже не искате да празнувате празниците ви, ще ви накарам да се погребавате на празник. Понеже не искате да празнувате. Бог иска да се радваме, да празнуваме, ние точно на Великден ще идеме на работа. Съжалявам, брат Цветан го нема тук. Дигаме се, неговата леля е болна. От тук на Великден отидеме да се помолиме за нея. Отиваме ние в неговото там, кое село беше. Отиваме нея при баща му. Къде, а? Кръводер ли беше? Не, Криводол. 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 Леля ти вика на нивата. Зарива картофите. Абе, викам на Великден ли ще е тази жена, а ние, той я е предупредил, че дойме да се моли. А тя на Великден, на Възкресение Христово, отишна там да зарива нивите. Еми болна ще си. Еми болна ще си, разбира се. Не искате да празнувате Рождество Христово. Не искате да празнувате Възкресение Христово. Защо? Когато целият свят се радва, че се е родил. Каква е заповедта? Какво каза Господ чрез ангела? Какво каза? Радвайте се! Радвайте се! Радвайте се! Защото ви се е родил Спасител. Радвайте се, научете се да се радвате. Обаче ние предпочитаме да ядеме и да пиеме, или пък да идеме на нивата, или да копаме, или да правиме вини и така нататък. Добре, дайте ми едно такова, една песна. А, ето. Ето, заповядай. А, благодаря, пак. Да, благодаря. Айде рождественската песен. Абе, давайте сега християнски песни. Айде рождественската. Овчари пазят нашата стража. 802 ли беше? Овчари пазят нощна стража, в небето много звезди. Една се спуска, по-низко слиза и силно, силно вести. Миг пред овчарите застава пратеник от небеса. Радост неземна ги залива, от Бога е.
Спасителя на всички хора, Исус роди се днес. Малък е този град Давидов, малък е Битлеем, но е на радост, на мир носител, от Бога благословен. Там планина селото, малка църква, църквата е Бог. Малко селото, църквата малка, малък е Битлеем. Има в душата радост неземна, всеки ново. Греха да остави и да напусне Содом. Който сърцето си днес отвори, той става Битлеем. Святия Дух ще му проговори и ще е благословен. Малък е Битлеем, но е на радост, на мир носител, от Бога благословен. Панчо, раздаде ли ги тия? Не всички. И те, те от тях има много. За мен не си ми дал. Ето да повядай. Предлагам и спяваме една песен. И некои си чете. Като го чете, това не значи, че мой късмет. А го чете за всички да разсъждаваме върху този стих. Ето добро предупреждение. Не приучвай устата си на груба неучтивост. Чувате ли? Пачо ти чуваш ли? Не приучвай душата си на груба неучтивост, защото при нея биват греховни думи. Не се гневи на ближния за всяко оскърбление и никого не оскърбявай с дела. Гордостта е омраза и на Господ, и на човека. Разсъждавайте сега. Това се отнася за мене първо и после и за вас. Груби ли сме? Да. Отговаряме ли на всяко оскърбление? Когато някой ни оскърби, ние сме готови да го сме. А вместо да кажа, Бог да ти благослови, Бог да ти. Аз ти прощавам. И така, Господ да ни пази. Благодаря на Бога, че нали, аз се молих, нали, тая сестра ме е сървала, че ми биете шамари, за да припаднал съм и биете шамари. И аз ви, ето го, единия шамар пристигам. Не бъди груб. Не бъди неучтив, бъди внимателно. Употребява и аз не употребявам думата моля, а трябва. Моля ви се, може ли? Ако обичате, Димчо, ти употребяваш ли? Не. Не. Брат Христо, ти употребяваш ли? А моля ли? Моля, ако обичате. И гледам да употребявам, брат Петър. А? Стрема се да употребявам. А, стрема се, добре. Защото наистина обичам препирните. Искам да разговаряме, както имаме тук различни мнения, обаче да разговаряме като християни, спокойно. Добре, друга песен, ама давайте все такива, ако може, християнски. Каква беше? Другите няма ли ги четем? Другите няма ли ги четем? Ама не, пееме една песен и ги чете, после друга песен друг чете. Айде, Димчо, да прочете и Димчо. Бойто е точно за мене. Да, казвай. С дела и думи почитай баща си и майка си, леле, за да ти дойде от тях благословия, защото бащина благословия утвърдява домовете на децата, а майчината клетва разрушава до основи. До основи.
Абе, за майка ти знам, че я почиташ и обичаш, ама баща ти не знам. Ема, трябва, трябва. Е, сега за рождество, обади му се, поздрави го, тате, честито рождество Христово. Да, Господ да ни благослови. Амин. 803-та. Малко гръмче в късна нощ, ярка звезда огря нощта, студени ястри се роди, Емануил да ни спаси. Исус, син Сираков, 3.19.20. Абе, това не го чети. Пише, не. Ако се знае да мога. А, да, да, добре. Много има високи и славни, ала тайните се откриват на смирени, защото голямо е могъщото на Господа и Той от смирените се прославя. Това ще ги събираме ли или? Не, не, всеки за себе. За него става. Така, какво иска да ви кажа? Много са прославени. Много прославени. Али има много прославени. Прославени убийци, прославени военни герои, Чингисхан, Хитлер, Сталин, Ленин. Благоволи ли Господ в тях? Не. Благоволи ли? Бог се прославя в смирени. Т.е. да се измиряваме, ако искаме Господ да се прославя. Да не се стремим към славата. Да не се стремим и да се прославим и ние. Че сме големи, велики оратори или пророци или нещо друго. Да се измиряваме. Тук се отклонява малко, понеже във вторник по мен казах там, че аз съм сигурен, за някои евангелски пастири, които така с ирония споменават думата попа, така попа иначе. И казах, че за Долу Камарци съм абсолютно сигурен, че свещеникът в Долу Камарци, попа на Долу Камарци, когато той почина, аз сънувах сън, че един самолет дойде, граф Лаго и го отнесе в небето. И съм сигурен, че тоя поп е в небето, за разлика от някои пастири, за които Бог ми откри, че не са в небето. Че не можаха да влезат в небесното царство. Обаче, същата нощ сънувах, че съм на село. И че не само един от православните ни дедо поп Георги е в небето.
а цялата църква, може би стотици хора от долу камарци са в небето, простите селяни. Нямат слава, нямат знания, не познават, нали, писанията, не могат да цитират цитати от Библията, обаче са там в небето. И трима свещеници, за които предполагам, нали, че един от тях е мой пра-пра-дядо, който е организирал в долу камарци петото Кирийно училище и в това Кирийно училище той е бил учител и свещеник. Бил е свещеник на целото и е бил и учител. Че той е там и още двама свещеници. А за Дедо Георги ми се даде сън, че и той е, нали, там, заедно с тях. Но ми се казва, нали, когато Георги беше малък, той се задави с една бомбона и свещеника се е помолил за него и той е изпърлил бомбонът и оживял и е станал свещеник. Но той е в небето и не само той, но един от тия свещеници беше целият светеше, слабичък, с една брадичка такава и Господ ми показва, че не е само един от долу камарци в небето. Много са. Много са. А сигурно и тук, аз понеже Бог ми е дал, нали, като видение, за да не бе пане дявола с тая лъжа, че само баптистите, че само конгрешаните, че само не знам кои. И затова ми е дал Димитър Мишев. Тук. Павлина Нико. Че тия хора са в небето. От доктор Лом, Костаринка Панова, бели дрехи от лебя, отлетях в небето. Нали, в други църкви, в православната, в католическата, Господ от всекъде ще си вземе своите си. Ще си вземе и затова сега кой там да ми каза за като е чел за изказването на папата, че папата казва, че в небето са християните и някои добри хора. И той вика, няма добри хора, не могат да бъдат, те не могат да отидат в небето, ако не са християни. Е, добре де, преди да дойде Христос, не са ли отишли някои в небето? Йо, къде мислите, че е Йо? В ада ли? Не. Ной, а другите? Къде са? Ама те беха в ада, ама Исус ги освободи. И Бог е несправедлив и Той ще ги прати в ада. Енох, къде е Енох? Илия къде е? Пророк Илия къде е? В ада ли са? И някои добри хора. Не му харесва думата добри хора. Защото немало добри хора. А защо нема добри хора? Ние по пътя си говорим. Всички хора в България крадат. Това не е верно. Аз съм сигурен, че не всички хора крадат. Ама то, който го говори, съм сигурен, че той е краднал и краде. То, дето говори всички хора в България крадат, той е краднал. И се оправдава по това на всички хора са прелюбодейци. Това не е верно. Не, аз съм свидетел, ето казвам ви. Ние сме свидетели с Димчо, скоро от тая жена и мъжа и казват, друг мъж не познавам. Друга жена ми е казвала, мъжа ви ме взема такава, каквато ме е родила майка ми, друг мъж не познавам. Разбирате ли какви жени? Не, не, всички жени са блудници, това не е верно. Това не е верно. Той, който го говори, може да се обзаложите, че е блудник. Той, който казва, че всички жени са прелюбодейци, тая жена, може да се обзаложите, че тя е прелюбодей. Не е верно това. Но Бог дойде за грешниците, дойде за блудниците, дойде за крадците. Ма кога? Кога тук реагира в една песен там Патриков и той, нали, аз му опонирах, че не е точно така, ама може и да е така. Кога Господ спасява крадците? Когато продължават да крадат? Кога спасява блудниците? Когато продължават да блудстват и да преводят? Тогава ли ги спасява? Или когато се покаят? Когато спрат? Когато се обърнат и се покаят? И се променят?
и се променят. Защото едно слово казва там. Нищо нечисто няма да влезне в небесното царство. Нищо нечисто. Ама Исус е умрял за нечисти. Ама няма да влезе нищо нечисто. А ние се молим и за тия хора, които не могат да се освободят. Не може да се освободи от цигарите. Не може от наркотиците. На мен ми е лесно. Мен цигарите, наркотиците, алкохолът, тия работи не ме вълнуват. Ама не ме вълнуват. Ама мен ме вълнува друго нещо. Нали? Което пък не го виждам. И нещо друго. Или? И затова за тия хора ще се молим. И Господ да бъде милостив. И да се стремиме към не към славата, не към репутацията, че се прославяме ние. Или да прославяме като не можем себе си, да прославяме деноминацията, към която баптистите са голема работа. Методистите са още по-голема работа. А какви сме всички? Грешни. Добре, ще прочетеш ли твоето? Да. Айде наред. Знае Господи, че пътят на човека не зависи от него, че не е във властта на тоя, който върви да оправя стъпките си. Сърцето на човека обмисля своя път, но стъпките му Господ насочва. Амин. Амин. И така, какво значи това, какво да разсъждаваме, че сами не може да се оправи. Колко и да мислим как да направим, какво да направим, да правим схеми, да така задим, че човек като се разболее и почва да прави схеми, как да оздравее, какво да направи, как да направи, вместо да падне по очите си и да каже, грешен съм, милост Господи, той прави разни такива схеми и тия схеми не работят. Тия схеми не работят, ние сме свидетели. А когато човека повярва, то си личи кога вярва. Когато си личи, когато му четеш някой стих от писарите и той ти съгласява, то се усеща вярата. А когато опонира и казва, ама чакай се, а той е така, ама не е точно така. Като казва, той е така, ама не е така и вече съмрение той дошло. И то не върви. Нека сестрата да каже това. Това, което прочете, коя глава и стих, защото е стиха, да почувствам като откровение за неща, които, за които сме се заблуждавали, мислейки, че... Абе, заблуждаваме се, че си оправим, ние си оправим живота, нали? Така ще направим, това ще направим, ще постиме, това ще направим. Обаче от Господа е всичко. Да, значи, ще го запитам, за да го запишем. Да си запише това, откъде е, откъде е този стих. Следващата песен го пете някоя християнска песен. Евреи 10.23 и Притчи 16.9. Притчи 16.9. 9. Притчи 16.9. Първото е Евреи 10.23. Евреи 10.23. Шестнайста глава Притчи. 16.9. Да, благодарим. Така, песен 314. 14. Тиха нощ. Да. Тиха нощ, свята нощ, Yeah.
315. Чакай малко. Айде, давай твоя. Не въздавайте никому зло за зло, а залягайте за това, що е добро пред всички човеци. Ако е възможно, доколкото зависи от вас, бъдете в мир с всички човеци. Това е от Римляни 12 глава от 17 до 18. Не въздавайте зло за зло. А, Димчо, какво ще кажеш? Е, мене ме нема там. Е, не въздавайте. В смисъл, аз въздавам зло за зло. Аз въздавам зло за зло. Ти въздаваш зло за зло. Да. И тие, които въздават зло за зло, си имат оправдани. Ами, то пише в Библията, бе, брат. То пише там, око за око, зъб за зъб. И така има всичко в Библията. Моя да се оправдавам. Не въздавайте зло за зло, брат. А вършете, трудно е, но това припомня ви само. Оня, който ви кълне, вие го славите. Оня, който ви прави зло, и му правете добро. Ама как да му правим добро, като дощенската е постал в 12 часа и надул, и аз не мога да спа, и надул комшията там, мой да е и той под. И какво сега да му въздам добро, трябва. Да ми кажа, бе, комши, той сутринта ме среща, сина му ли едно момче. Здрасти, като слизах по стълбите ми, среща и вика. Весели празници, вика ми на вас да са весели, а да му кажа, ма по-тихи да са. Ама Бог да ги благослови. И така, с добро сърце да бъдем към всички, това иска Господ. Още един, Панчо, ти ли ще прочетеш? С Богом ще се хвалим всеки ден и Твоето име ще славим вечно и ще се възрадват всички, които се на Тебе уповават. Ще ликуват вечно и Ти ще ги закриляш и ще се хвалят с Тебе уния, които обичат Твоето име. От Псалми 43 Псалом 9 стих и 5 Псалом 12. Още един път, Панчо, ама бавно. С Бога ще се хвалим всеки ден. Амин. И Твоето име ще славим вечно. Амин. И ще се възрадват всички, които се на Тебе уповават. Амин. Ще ликуват вечно. И Ти ще ги закриляш. И ще се хвалят с Тебе ония, които обичат Твоето име. Които обичат Твоето име. Разбираме ли какво ни предупреждава Господ, че оние, които обичат Бога, ще се зарадват, когато ние прославяме Бога. И ние трябва да го прославяме. Трябва да го прославяме и тогава те се радват. Не се ли радвате, нали, на времето, понеже по телевизията аз съм се радвал, като излизат да играят матч некъде на световно и тоя излизат там състезателите, и се кръстат, да, преди да влезат, да, на стадиона, вика: Господи, тия момчета са мои братя. И аз им се радвам за това, че кръстат се и излизат на терена. А колко повече, ако някой, сега вече от време на време чуя по телевизор някой, даже някой, ако е Божията воля, нали, ще стане това и това. И аз се радвам, ето го, той е политика, ако е Божията воля, не, ние ще направим това, ще минем това, ще направим, ще отидем, еди, какво си, нищо няма да направите, ако Господ не ви благослови. Така че, да бъде Аржентин. Да славиме Бога, да величаме Бога и тия, които уповават на Бога, ще се зарадват, когато ни чуят. Ще се зарадват. Така, друга песен, следващото. 315. И 15, Панчо каза. О чудна, славна, света нощ! О чудна, славна, света нощ небесна, светлина! И ето песни ангелски се слуша на земля. Yeah.
рог. Нет вам спасителя, це роди, то є Христос Господь. Те я слава, слава вовічних на Бога, слава Христу, мир на всічка да. Живот по неговия закон. Закон. А кое е отпал от Исус и Сираков? Сираков, 13 глава, 18 стих. Още един път, да го запомним. През целия си живот обичай Господа и живей към Него за твоето спасение. Той е дълготърпелив и е милостив към ония, които прекарват живот по неговия закон. Амин. Какво да допълним към това? Дали сме ние по неговия закон ли живеем или малко кръшкаме настрани? Налево и надясно, не се отклонявай нито налясно, наляво, нито надясно, за да имаш добър успех, където и да отидеш. Отклоняваш ли се наляво, отклоняваш ли се надясно, няма да имаш успех. Това иска да ни кажа. Не се отклонявайте от Неговия закон, от Божието Слово. Дръжте се за Божието Слово. Макар че и за Божието Слово има хиляди тълкователи, които са направо да си ги наречеме да. С истинското име еретици. Еретици, които изобачават писанието. И казва, не, Господ не е искал да каже това. Един път една сестра казва, брат Петре, какво е искал да каже Господ с това, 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 това? И ми цитира там, цитира Исус. И брат Димитър Количев се ядоса и вика, е, какво да ти каже брат Петър? И ми казал е това, дето го е казал. Сега ти искаш Петър време да каже нещо по-друго, това дето го е казал Исус Христос.
Ами това, което Исус е казал, това е казал, това е истина. Защо го питаш? Какво искал да каже Исус? Еми това дето го е казал. А на нас ни се иска да нещо да го извъртиме, Исус искал да каже друго нещо. Не искал да каже друго. Казал е това, което е казано в Библията и това го приемай. Добре. Следващата песен. 316. Слава Богвишник, слушайте, аз чух чудесен глас, чух збор велик, средин език, възпява нежни спас, възпява нежни спас, възпява, възпява нежни спас. Мир на земята, слушайте, Спасител се родил, за всяк от нас, со славен спас. Отец се проводил, Отец се проводил, Отец, Отец се проводил. Слава Богвишни, пейте ви, Господь не посвятил за всеки един, Адамов син, сина си е пратил, сина си е пратил, сина, сина си е пратил. Мир на земята, пейте си, Месия се родил, запейте с вас, Господ е с нас, Господ Еммануил, Господ Еммануил, Господ, Господ Еммануил. Пей днеска с радост цели свят, Господь ми вас любил, не кетне днес, до врата без, Спасител се родил, Спасител се родил, спаси, спаси, Тел се родил. Владо, ай, ти си наред. Добре. Ако кажем, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнината, ние лъжем и не постъпваме по истината. Ако ли ходим в светлината, както и Той е в светлината, имаме общение и с други, и кръвта на Исуса Христа, Неговия Син, ни очисти от всеки грях. Първо Яново, първа глава, 6 и 7 стих. Ако ходиме в светлината, още един път, да го запомним. Ако кажем, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнината, ние лъжем и не постъпваме по истината. Ако ли ходим в светлината, както и Той е в светлината, имаме общение един с други и кръвта на Исуса Христа, Неговия Син, ни очисти от всеки грях. Чувате ли сега, че има условия? Кръвта на Сина му ни очисти от всеки грях. Кога? Когато ходим в светлината. Ама когато ходим в тъмнината и мразиме братята, и мразиме сестрите, защото не са от нашата деноминация, къде сме? Няма да ни очисти кръвта. Разбирате ли? Ето тия книги, дето, нали, за да я цитирам, сестрата ми носи тук, за инквизицията, за католиците. Един милиард и 200 милиона католици, аз да се разстроя срещу тях и да ги мраза, защото са католици, защото имало филиокве, защото папата казал това или казал онова, и ми аз хода в тъмнината. И тогава кръвта му няма да ме очисти. Няма да ме очисти, защото аз съм тъмнина. И като ходим в светлината, каква е светлината?
И цената е ти хора да им се радваш, да ги обичаш. Един е стигнал до едно състояние. Един е първи клас, други е станал професор, а па друг станал и академик. Нали, сега, понеже миналият президент, такъв кандидат за министър-председател беше професор и тия по телевизията почнаха да се подиграват. Е, сега па ще си имаме академик. А па ако не го изберат академика, какъв сега тогава трябва да се предложи на този народ? И така, трябва да ходим в светлината, да обичаме братята. Кога ходим в светлината? Когато обичаме хората. Когато обичаме и най-големите грешни, най-падналите грешни. Нали, казвам и този случай ви казах за този човек, дето го намерихме на улицата, затрупан с снега. И той се е напил и снега го е затрупан. И Господ ни накара на место да ходим по тротуара, викам, давай да вървим по средата на улицата. Защо? Никога не съм вървял по средата на улицата. Сега ще вървим по средата на улицата. В снега. И за да го застъпим там и да го намерим. И Господ се грижи за тия пияници. Той се грижи за наркоманите. Господ се грижи. Ние не се грижим. Ние, наркоман. Той е блудник. Той е пияница. Бог се грижи за те. Бог скърби за те. Защо? Защото майката, една жена по телевизията ни беше по радиото и каза: драги слушатели, вие не знаете какво значи да родиш, да отгледаш с много грижи, с много радост и да погребеш наркоман. Вие не го знаете, но аз го знам. Вие разбирате ли, че Господ за тия хора се грижи и плаче за тия наркомани? И затова не ме разбирайте криво, защото много хора ме разбират криво, но едно нещо има, одобрявам на Путин, което каза. Афганистан, мафията от Афганистан тровят младежите ни, наркомани, и вие искате ние да стоим и да гледаме и да чакаме как ни загиват младежи. Нали? Да гледаме как ни. Затова се намесиха в Афганистан. Така той го оправдава. Аз не го оправдавам. Но представете си, че това става и в България. Много добре се знаят властите колко такова наркотици се разпространяват в България. И че има хора, които пък ако не им дадат наркотици, те ще запалят колите по улиците и ще потрошат витрините, кой знае какво ще направят. И така че не е много лесно. Ние си казваме, лесно е да станеш управник и да управляваш. Не е много лесно. Не е лесно и зависи от народа. Лесно се управлява един дисциплиниран народ, който живее по Божите заповеди, той ще се управлява лесно. А той, който ори наопаки, му е трудно. Така, за да бъдем очистени от кръвта му, от греховете ни, трябва да ходим в светлината и да обичаме братите. И да обичаме човеците, защото Бог е любов. Ако сме изпълнени с омраза, кръвта му няма да ни очисти. Запомнете го това. Хората не обръщат внимание, цитират, взимат само един. Кръвта на сина му Исуса ме очисти от всеки. Ама има условия отдолу, ако ходиш в светлината. Ако си мразиш християнин, няма да ти учи. Мразиш християнин, това е задачата на дявола. Православни, имаше такъв филм, дали аз съм го забил от глад. Православни, бийте жидовете, то е руски филм некъде, бийте жидовете, жидовете са евреите. Избивайте евреите. Православни, избивайте евреите. Е това християнство ли? Православни, избивайте католици. Това християнство ли му има? Протестанти, избивайте католиците там в Северна Ирландия. Католици, разстрелвайте протестанти. Това християнство ли?
Нема, на такива хора няма да ги очисти кръвта. И те ще се окажат като този, дето е. Типче ще ви каже някакъв руски пастир. Ще чакаш страшния съд. Умира и той е очаква, че ще бъде в небето. А той е проповядат, само те са прави, че само те, нали, от техната деноя, че всички други са опада. И той пада, катастрофира, умира. И ангела го завежда в ада и му казва, тук ще чакаш страшния съд. Ма чакай да нема грешка, грешката си ти, тука. И след това се връща, оживява и казва, братя, спирайте да съдите тия унии, да се разбравите и да водите религиозни войни. И ако има в некого образа срещу православни, нали, сега понеже Патрико сега дойде, нали, във вторник казах, че само аз знам, че дедо, един свещеник, дедо Георги, свещеник е в Долно Камарци, Господ ми даде сън, че дойде един самолет, гръбна го заедно с леля ми Иванка, сестра на баща ми. И на следващия ден свещеник и тя починах. Самолета ги гръбна и ги отнесе в небето. Аз вярвам, че те отидаха в небето, не отидаха долу в ада. Обаче през нощта сънувах, че не е само дедо Георги, а маса хора от Долно Камарци са в небето. Са спасени. И те, там не е имало католици, не е имало евангелисти, имало е само православни християни. И Господ ни показа една армия от хора, които са в небето. И те са вярвали, и са си ходили на църкви, уповавали са на Бога. Малко са знаели писанията, но това малко, което са знаели, са го изпълнявали. И те имаха страх от Бога и това, което това ще се зарадваме, когато някой прославя Бога, това от мен е останало като дете. И аз се кача на колата и вървиме и като срещнеме някой с дедо ми, и той казва, добра среща, дедо Стояне, дал ти Бог добре, сино, синко, Бог да те благослови. Това беха думите на хората на село. Или като мине покрай някой, дето копата, помага Бог, помага Бог, дал ти Бог добро, Бог да те благослови. Ето хората се благославяха ети и други. А сега хората, майките, им казвам, абе, благославяйте децата си, бе. Абе, благославяйте, не дей да му се караш си да крещиш, бе. Кажи, Бог да те благослови. Айде да си помага, Бог да те благослови. И ти като благославяш детето ти, Бог ще го благослови. А като роптаеш и не го думаш, то няма полза. Няма полза от тия роптани. И така, да продължаваме. Има ли следваща песен, която прославя Бога? 318. На Битлемското поле, а това е 19. Чуйте ангелския глас. Чуйте ангелския глас, как възява Вишни княз. Слава Вишни Богу, радостно запей хвала, грех
княз, Слънце правда си за нас. Ти яви виделина и живот света. Мария, наред си ти. Панкровската жена е дар от Господа и благовъзпитаната душа цена няма. Срамежливата жена е благодат и в благодат. Вашето украшение да бъде не външно, а вътрешно. Скрития човек на сърцето е нетленната красота. Красота и тих дух, което е драгоценно пред Бога Исус. Ами. Ами тук има думата сестрите. Вашето украшение, но слава Богу, между нас не виждам такива много да се гримират, да се украсяват. Ами давай на там, сестра. Сеска ли, кой? Или брат там, наред кой? Добре. Благ е Господ към ония, които се надяват немо, към душата, която го търси. Добре е Магова, който търпеливо очаква спасение от Господа. Добре е човеку, който носи иго на младини. Плач Еремия 3:25-27. Още един път. Благ е Господ към ония, които се немо надяват, към душата, която го търси. Добре е Ономова, който търпеливо очаква спасение от Господа. Добре е ново човеко, кога носи иго на младини. Амин. Ами какво да кажем? Благ е Господ към ония. Търсиме ли? Търсиме го, кога сме на зор. А да си признаем. Търсиме ли горе долу? Сега. Аз да казах одея. Вот значи бъдни вечер. Будна вечер. Тази нощ да сме будни и да се молиме цяла нощ. Това иска Господ. Будни бъдете. Плак е Господ към ония, които му се боят и които го търсят. Естествено. Благ ли е Бог към ония, които го хулят? Еми не е благ. Аз съм свидетел. В моя живот съм свидетел на много хора, които Божия гняв ги помете, нема ги. Помете ги. Напсуваха Бога и си отидах. Няколко души в Рударци. Любо се казваш. Напсува Бога, първо сина му падна от втори етаж надолу от главата и си пръсна черепа и умре. И след това му казвам, Любо, не псувай Бога, виж какво става. А, не може нищо да ми направи. И той умре. Ама първо го би една градушка в отиде на полето там и като една градушка, а то било открито, нема къде да се скрие. И като го запердасила градушката, ама целият бил син от градушката. И пак продължава да псува и да кури. И накрая една некролога на неговата вър. Аз съм свидетел на тия хора, които са зли, хулят Бога, псуват Бога. Отидаха си, отидаха. Мой колега напсува Бога, Костадин Коцев. Ей, един друг там, оказа се после, че брат му е бил началник на трето районно и е казал на Атанас Раидов на Наско, кажи му на тоя Петър Велев, че ще го побъркаме и ще го пратиме в лудницата. Много да не знае. И неговия брат, ей, колеги, знаете ли, че бай Пешо е на Божен? Хората си работи си мъцът, той пак.
Ама знаете ли, че Ивай Пешо е набожен, бе? И един от колегите напсува Бог. Що старик път. И си замина той. Умре. И той пак, Асен. Нека празникът остане и той. Колеги, Ивай Пешо, да знаете, че е набожен. И шефа му вика. Асене, Ивай Пешо не е набожен, а е верующ. И престани да говориш против верващите, защото аз съм атеист. Аз съм атеист, но майка ми е християнка и е набожна. И когато ти плюеш срещу набожните, плюеш срещу майка ми. Маквай! Е, шеф е, нещо пак си сме. Аз го попитах и към Асенчо, въпрос имам към те. Кажи, Ивай Пешо, къде е Коцеве? А, Коцеве вика умре. Ама защо умре, бе? Ами, те да знам. Защото напсува Бог. А, не е за това. А знаеш ли за къде си се напътил? И ти се е напътил към него. А, шефе, това не може да бъде. Това не е верно. А, Ивай Пешо не е верно. И минах известно време, някаква конференция имало на НДК-то и той отишъл на тази конференция и като дойде понеделник, абе тия там са луди, бе. Абе те говорят на някакви езици, вика и бърщолеват, вика и бърщолеват и той ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ли-ли-ли, нещо е такова говори. Абе се не е, абе млъкве, бе. Абе, млъкни бе, ще ти шамароса, Господ. Не може да ме шамароса. И както говореше, както бърбореше и говореше, изведнъж, нещо го задуши. Айде, откараха го. Откараха го Асенчо. Тук до Перник има някакъв институт за гърдно болни. Въздуха бил там много хубав. Закараха го там и след един месец го докараха Асенчо починал. И на погребението, моя шеф, върви ме след ковчега и той казва, той е високия, вика, дето е от ясната страна, е брат му, вика, на Асенчо, е началник на трето районно управление. Той, дето е казал, че ме закара в лудницата, заедно погребахме брат му. Асенчо, веселяк, симпатяга. Ма не дейте да ритате срещу Бога, бе, Бог поругаем не бива, бе, човечета. Абе, Бог поругаем не бива, бе. Аз съм свидетел на такива хора, които си отидаха си. Напсуваха Бога и си заминаха. Не винаги става, но... Така че, слава на Бога. Бог благоволява към тия, които му се боят и когато решат да извършат някакво зло, и кажат, аз не трябва да крада, защото Господ вижда. Господ вижда. Аз не трябва да върва там и там, защото това не е угодно на Бог. Господ ще ми види. И Бог благоволява към тия. И които го търсят. И ние го търсим. Нали всички ние го търсим. Не само назор, кога сме, но и когато другите са назор, за другите пък да се молим, да го търсим. Давайте на там. Казвай, Юли. Залягайте да имате мир с всички и святост, без която никой няма да види Господа. Защото писано е, бъдете святи, понеже аз съм свят. Евреи 12.14 и 1 Петрово 1.16. И ще прочита и на моя мъж сега това. Не бивайте сребролюбци и задоволявайте се с онова, то имате, защото сам Бог е казал, няма да те оставя, нито ще те напусна. Тъй, че ние с дразновение да казваме, Господ ми е помощник и няма да се побоя, какво ще ми стори човек. Евреи 13.5.6. Амин. Амин. Какво беше първото? За. Залягайте да имате мир. Святост. Тук е, дай Боже, да залягаме повече към светлостта. А кога ще залягаме към светлостта? Ами когато изпълняваме неговите заповеди, когато се смиряваме, когато ни тъпчат или мачкат, ние да викаме и Господи,
като цар Давид. Ама царю, да му отрежа ли главата на това, дето те хули? Остави го, Бог е допуснал. Остави го да ми хули. Бог е допуснал. Когато ни хулят, Бог е допуснал. Когато ни обиждат, Бог е допуснал. Когато ни крадат, Бог е допуснал. Бог си взима нещо мое, ние да сме откраднали нещо и тика я. Да видим как ще реагираш. Как ще реагираме, когато ни хулят. Но, за съжаление, аз изповядам, че вече не съм такъв, какъвто бе. Защото, защо? Защото не пребъдвам постоянно в Бога. Когато работех, нали, и тогава, когато бех от най-големите изпитания, нали, бех дали там предложение партията да ме съкратят по непригодност, но ме защити пар този на профкомитета, защото той е бил работник моята бригада. Вика, вие този човек познавате ли? Къде ще го съкръщавате? Познавате ли го? Аз съм бил в неговата бригада. И, нали, дойде после и ми каза. Ама, защо ще го съкръща? Защото вика е християнин. Но чакате бе, може и мохамеданин да е бе. Какво? Като е добър работник, защо ще го съкръщава? Че бил християнин, че бил мохамеданин. И така, в тия моменти обаче, аз постоянно си пребъдвах в молитва и си пеех. Не ги пеех на глас, но си тънаникъх. Тънаникъх си нашите християнски песни. И идваха и ме дразнеха. Много ме дразнеха, там идваше един Никола. Ти ли си най-големия работник? Ти ли си бе? Ти професорът? Ти ли си най-големия специалист бе? Ти ли си не знам какъв? Обаче аз вътрешно, не го слушам, а си тънарикам. Пея си тънарикам, си не красиви речи има. Той крещи, взема един голем чук, удари по тези ави. Бесяваме твоето спокойствие, айде, бега по това, надолу по. Срещаме главния инженер на стъл. Абе, ти ли си Петър Велов? Аз ще те оправя с тебе, професор такъв. Наклеветили са ме, че аз съм професор там, че говоря за вярата, ама те ме питат. Те ме питат, ти християнин ли си, аз какво да кажа? Аз казвам, християнин съм байрач. Ако искате, обесете ме тук на градите, но аз ще си остана християнин. А, не, няма да те бесиме, ама не знаехме, че си християнин. Е, сега ще знаете. И сега това ги бесява, че аз съм казал, че съм християнин. Еми, що ме питате? Да не сте ме питали, обаче колегите ми, абе, трай си бе, що се обаждаш бе, кажи им, че не си християнин. А, така ли? Така ли? Такав ли е съвета ви? И като кажа, че не съм християнин, какво става? Къде отивам? Къде отивам? Обаче, е това беше. И Господ ме пазеше и ме защищаваше. И после главният инженер дойде, Бог направи, и вижте какво прави, аз съм го казвал в този случай, но за Негова слава го повтарям. Бог направи да спре хидравликата на електрокарите и не работи. Един месец. Един месец се събират инженери от хидравлика, от не знам къде специалисти, от БАН специалисти, от не знам къде, събрали се и търсят повреда. И не могат да я намерят. Един месец. Разглобиха и нали, всичко по милиметри, десети милиметри, да и всичко е направено както трябва. Всичко е направено както трябва. Обаче хидравликата не работи, защото така Господ е наредил. И накрая техническият директор идва с главния инженер при мен и казва, е, пак опрехме до тебе. Не можем да оправим хидравликата. Какво ти трябва за да откриеш повредата? Викам, трябват ми два електрокара. Един изправен и един неизправен. Един, който работи, един, който не работи. И два дена срок. И главният. Ха! Два дена срок.
30 души инженери търси, това ще открие по време за два дена. А техническият директор, тихо, ротувай малко. И аз се помолих, Господи, къде е повредата? И Бог ми отговаря, виждате ли колко съм вярваш аз? И Бог ми каза, повредата е в резервара. Викам, Господи, това не е възможно. Аз се препирам. Господи, не е възможно да е в резервара. Може ли хидравликата да не работи, а повредата е в резервара? И вместо да погледна резервара, аз си направих сметка, вземах от този болния електрокар отделни части. Взимам разпределителя, слагам го на другия, работя. Взимам хидравличната помпа, слагам я, работя. Взимам клапаните, да има клапани за отделните там, за напред, за назад, нали, скоростта за напред, за назад, за скоростта за вдигане, три клапана. Сменям клапаните, работя. Смених всичката хидравлика, работи. И остана резервара. И викам, Господи, ще сменя и резервара. Смених резервара, скърц, не ще. Работи, обаче не вдига. И открих там едно, има една сливна тръба, която е била по-широка, влиза въздуха, става емулсия, въздуха се компресира и товара не мърда. И пристигат делегацията, главният директор и главният инженер. И откри ли повреда? Викам, открих я. А той открил си вятър, си открил. Главният инженер, открил си вятър. А той главният директор Лозанов. Ако ти докараме тук 20 електрокара, за колко време ще оправиш хидравликата? Викам, за 20 минути. Айде, ще дойдем след един час. И заведоха ми там, дето са наредени строени. Взимах аз тия сливни тръби, заварих ги набързо, сложих ги там и те пристигат отново. Какво стана сега? И водят началника на ОТК-то, Пенчев си казва. Пенчев, ела тук сега да провериш тия машини. Те бяха от тия, дигаха на 4 метра и половина. Дигай! 3 тона, взима го, дигай го на 3 метра и половина, свалям го напред, назад. Работят ли? Работят, другарю директор. Не работят. Той вика, не, добри са за износ, работят, добри са. Не работят, а пеят, ей, пеят. Знаеш ли, че ако още един месец не бехме открили повредата, вика, щеха да ни изметат и тебе качествени контрол, и мене и всички тук от завода. Щеха да ни изметат. И понеделник ги събрал всички инженери от завода и ми вика мен, я оправи, ама той, понеже е чул, че на мен ми викат професор, ма те се подиграват с мен, че да, он е професор от сервизата. Он е професор от сервизата. Я ме обясни, вика, на тия професори, къде е повредата. И аз казвам, повредата е в резервара, в сливната, търбайте. А, не може да бъде, почнаха, как то, не може да бъде. Тия главния конструктор, ами може и това да е, но може да има и друга повреда. Разбърчаха се и той като другари инженери. Има много случаи в живота, когато практиката надвива теорията. Това е един такъв случай, да си го запомните. 30 дена се мъчихте да откриете повредата и това момче за 2 дена е открит. Ето ви един такъв случай. Ама кой ми помогна? Господ. Той ме защити. И тогава това дето ми каза, ще те оправя аз тебе, професор такъв. Кажи, вика,
къде е повредата, за да може да те назначи, да те наградиме. Защото беха обещали, че който открие повредата, ще му купат цветен телевизор. А тогава току-що бяха изглеждали тия телевизори. Не ми купиха цветен телевизор, но ме наградиха с 70 лева. И аз ги дадах на бригадата и викам да се почерпите, защото аз тия пари не ги искам. Така че Господ ни защищава, когато сме кротки и смирени, когато го търсиме Него, когато уповаваме на Него, а не уповаваме на себе си или на нашата деноминация, на нашето вероисповедание, на нашата нация, на нашата етност или на нещо, което си го правиме да ни помага и да така. И така, помнете, брати и сестри, уповавайте на Бога. Търсете Бога, уповавайте на Бога и няма да се посрами. Следващото, кой беше? Сте, брате? А като се освободихте от греха, станахте роби на правдата. Да отхвърлим прочие делата на мрака и да наденем оръжието на светлината. Римляни 16:18-13. Още един. Следващи. Отвори очите ми, Господи, отвори очите ми и ще видя чудесата на Твоя закон. Тайната Господня е за ония, които му се боят. Тя открива Той своя завет. Избрах пътя на истината. Тури пред себе си Твоите съдби. Ами, повтаря се това. Бог е с ония, които му се боят, които му се надяват, които го обичат, а за Кирчо какво беше там? А като се освободихте от греха, да. Да отхвърлим прочие делата на мрака и да наденем оръжието на светлината. Пак говорихме, още тук имаше за мрака и за светлината. Кога сме в светлината? Когато обичаме хората, когато тичаме да им помогнем, когато сме милостиви, когато сме снисходителни към грешките на другите и строги към собствените си грешки. Когато сме снисходителни, защото аз забелязвам, че ние сме много внимателни към грешките, към другите и снисходителни към нашите грешки. Или некои казваше, слушал съм некои пастир, казва, ние забелязваме всички грешки, само че нашите ги слагаме в една торба в гърба ни, в едни носими или дисаги и торбата, нашите грешки ги слагаме на гърба. А чуждите грешки ги слагаме отпред, да ги наблюдаваме, да ги забелязваме и да ги критикуваме. Дали сме такива и ние? Правим ли грешки? Правим. Господи, ти си милостив, нали? Грешим. А чуждите, отпред да ги гледаме, тогава сме в мрака. А Бог ни освободи от този мрак. Освободи ни от този мрак, за да можем да ходим в светлината и да се надяваме, да уповаваме на Него. Да уповаваме винаги на Него. Каквото и да става около нас, винаги на Него. Чихнеме, болни сме. Господи, за съжаление, така е било и при мене, ама сега вече чихна, нали? Ами веднага взимам едно за смучение, такова, нали? Като чихна. Нема да кажа, Господи, моля се, махни тази хрема. Първо на Господ, а веднага хапчето за смочане да не чиха. Добре. Марто, ти си наред. А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Ако живеем духом, по дух сме длъжни да постъпваме. От Галатяни. Амин. Галатяни. 5 глава, 22-23 стих и 25 стих. Ако тия неща се намират у нас, не сме безплодни. Дали духа е в нас? Защото много хора казват, нали,
не имам намерение сега да критикувам отделни деноминации, но това са в една деноминация има тоя обичай да казват, аз имам духовна пълнота. И брат Боргов казваше, сестро, имаш духовна празнота. Защото те вярват, че ако човек се е кръстил втори път с водно потопяване в течаща вода и ако е проговорил на непознат език и ако е участвал в Господната трапеза, той вече има пълнота и е готов за небето. Има пълнота. Обаче, ако няма плода на духа, той е кух и празен. Ако няма мир, ако няма любов, ако няма мир, ако няма любов, ако няма вяра, ако няма кротост, какъв християнин? Какъв християнин? Ей, това се отнася и за мене, нали? Ако нямаме тия, качества на плода на духа, нали, плода е като един плод, това е, като един плод, да речем, една ябълка, тая ябълка има цвет, има вкус, има, нали, различни качества, но това е един плод. Плода на духа е един, с много качества. И така Господ да ни помогне тия плода на духа да се изработи в нас. Как ще стане? Ами като му позволим на Святия Дух да работи в нас. Като му позволим да ни изобличава. Защото аз не вярвам, че Святия Дух ласкае. Нали? Ти си най-добрия християнин, ти си най-верния, ти си най... Едва ли има такъв най-верен? Най-верен е само Господ Исус. Има един най-верен и той се казва Исус. Ох, милички, и той едва ходи. Старост, нерадост, краката. Отива се това. А, добре, Марто, след това кой беше? Лора. А? А, ама той чете. Аз имам за майка ми, за мене да чете и двете. Абе, не бързай, не се притеснявай. Ай, на майка ми е добре да имате ревност към доброто винаги. Които са правили добро, ще възкръснат за живот. А които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. Иоанн 5:29 и това е Галатяни 4:18. И така да правим добро на всички. Първо на своите, а после и на чуждите. Да вършим добро. За мен не съдете, за да не бъдете съдени, защото с какъвто съд съдите, с такъв ще бъдете съдени. И с каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. Матей 7:1-2. Много често ни се случва, когато съдиме някой за негова постъпка, че след това ще паднем абсолютно в същото. Бог допуска да направим абсолютно същото, за да паднем и да се научим и да не съдиме хората. И когато видим, че някой човек прави нещо, някакъв грях, да се молим за него. Господи, помилвай, сили му дай, сам не може да се справи. Помогни му, Господи. Помогни му, Боже. И да правим добро на всички и тогава ще възкръснем за добро. Ако правим добро, ако правим зло, ще възкръснем за осъждение, защото ще трябва да отговаряме за злото, което сме извършили. Ама той ме предизвика, предизвика ме, вика да му удара и да му чупа главата. Ами, предизвикал те, ще отговараш. Има първо закони във всяка страна. Не убивай, не посягай. Не. Но вие виждате какво става. Как се бият, трепат се хората и после се оправдават. И викат, аз не съм виновен. Кой е виновен? Ясен е ти четири. Който се бои от Господа, ще приеме поука.
и които от ранно утро се обръщат към Него, ще придобият Неговото благоволение. Оние, които търсят Господа, всичко разбират. Исус син Сираков, 32:16-28. Следващия, кой беше? Ако търпите, кога правите добро и страдате, това е угодно Богу. Защото вие за това сте призвани. Понеже Христос пострада за нас, като остави нам пример, за да вървим по стъпките му. Кога го кулеха, той не обръщаше с кули. Кога страдаше, не заплашваше, а предоставяше това на праведния съдя. 1 Петрово 2:20, 21-23. Ето, тук сме много слаби. Когато го кулеха и заплашваше, тогава ще заприличаме на него. Когато... Ами, добре? Не, сега не се справя. А те не са си взимат, да. Даде себе си за нас, за да ни избави от всяко беззаконие и ни очисти, за да го бъдем народ избран, ревностен към добри дела. Но сега, когато се освободихте от греха и станахте роби Богу, вашият плод е святост, а краят – живот вечен. А края вече е живот. А края това не е ли? А краят живот вече. А да, живот вече. Ами това е. Към това трябва да се стремим. Но все пак стария Адам си живее в нас и се надига от време на време, като ни клъвнат и ние сме готови да отговориме на удара с удар. А добре е да се едни други да се подканяме и като ме ударат мене и аз тръгна да ударам, да кажа, не отговаряй на удара с удар. Въздържи се. Добре, да изпееме ли още? Айде, Иван, да прочете. Да отхвърлим почет делата на мрака и да надевим лъжето на светлината. Живеем и умираме. Господи Исус, всички ще застанем пред Светилището Христово и тъй всеки от нас ще отговаря Богу за себе си. Римляни 13:12-14. Живееме ли, умираме ли, Господни да сме? Господни сме. Живееме ли, умираме ли? Нема да умираме. Ще живеем и ще разказваме делата Господни. Ще живеем и ще разказваме делата Господни. Да пеем ли още една песен или ги умръзна вече? 319. Айде и 19. На Витленското поле спокойно седнали, овчари пазейка добре, пред нощовцете си. Час голямо.
Законът на Господа е съвършен, укрепява душата. Откровението Господно е вярно, простите прави мъдри. Господните повеления са праведни, веселят сърцето. Господнята заповед е светла, просветлява очите. Псалом 18:8-9. Има ли нещо да кажете по въпроса? Всичко е точно, но има хора, които казват, законът е прикован на кръста, сега ние може да си крадеме, да лъжеме, да блудстваме, няма проблем. Законът е прикован на кръста. Законът си е закон. И Господ иска да се покаяме и да спрем да крадем, да спрем да лъжем, да спрем да грешим. Защото какво прави законът? Предупреждава и изобличава греха. Айде, Панчо, ти си наред. Смело. За небесното мислене, а не за земното. Защото вие умряхте и вашият живот е скрит Христа в Бога. Христа в Бога. А кога се яви Христос в вашия живот, тогава и вие ще се явите с Него в слава. Колосяни, 3 глава, 2 до 4 стих. Дай Боже, Панчо, да се явиш в слава. Амин. Ами нека тия сестри, ако искат да си прочитат. Да. Естир. Хвалете Господа, защото е добро нещо да се пее на нашия Бог. Той изцелява съкрушените по сърце и лекува техните скърби. Господ въздига смирени, а нечестиви унижава до земи. Псалом 146. 1, 3 и 6 стих. Слава на Бога. Значи не правиме грех, че славиме Бога и пееме на Бога. Да продължаваме да славиме Бога. А на майка ти ще го прочетеш ли тя? Светлина свети над праведника и направите по сърце веселие. А мене е добре да се приближавам към Бога. А милостта на Господа е от века и до века към уния, които му се боят. Псалом 96:11. Отново и отново ни се напомня. 3-4 такива да се боим от Господа. Да не бързаме. Да се боим от Господа. Да не бързаме да съдиме, да обвиняваме. А да имаме страх от Бога. И да кажем, аз този човек го обвинявам, а не съм ли аз същия? Ами аз не го думам срещу него, ама не съм ли аз като него? Добре, брат Патриков ни е наред. Какво става? Колко е часа? Да не би да прескочим часа. 4:10. Размисляй заповедите на Господа и всякога се получава и в Неговите заповеди. Той ще укрепи сърцето ти. Начало на мъдростта е страхът Господен. Здрав разум имат всички, които изпълняват Неговите заповеди. Неговата хвала пребъдва вечност. Амин. Давай до там. Да. Защото добре на времето. Ако Господ не съзида къщата, напразно ще си трудя строителите й. Ако Господ не опази града, напразно ще бди стражата. Не се хвали с утрешния ден, защото не знаеш какво ще роди този ден.
Ако ще Господ и бъдем живи, ще направим това или онова. Псалом 126:1, Притчи 27:1 и Яков 4:15. Да прочета на Христина. Прочети и нея. Да. Сърцето на човека има много кроежи, но сбъдва се само определеното от Господа. От Господа. Сърцето на човека обмисля своя път, но стъпките му Господ насочва. Ами. Притчи 19:21 и 16:9. Амин. Един път ме поканиха да построиме една вила в Кумарица. И започнаха майсторите да зидат, ние там носиме тухли, вар, това, онова. И некои там от братята, ако не се лъжа, беше тоя Стоянчо на от зъбчето беше, каза същите тия думи. Ние строиме, нали? И той вика, ако Бог не съгради къщата на празно, зидат зидарите. И зидарите викат, ай глупости, на празно зидат зидарите. И бяха изградили две стени. Едната стена от тук, едната от тук, вече град. И като запердаш един дъжд. Ама дъжд, чуди ми се къде е да... Ама като е така, като вода, река. И по едно време тия две стени, нали, те са виновни, зидарите, защото нагъла трябва да има колонка. Да. А те една върху други. И ние гледаме как двете стени. Едната насам, другата та. Опла! Зидари, какво стана? Какво стана с вашето зидане? Е, това ми е останало, че... А, не, не, те зидарите се обидиха сега, че... Ако Господ не съгради стаята и ние си тръгнахме в този дъжд къде и викаме да си ходим. Не можахме да помогнем на този брат от Кумарица. Добре, другите натам, сестра. Малко по-силно, че нали знаеш, че? Аз съм ваш утешител. Кой си ти да се боиш от човека, който умира и от човешки си, който е също каквото е храната? И забравяш Господа, твоят творец, който е прострял небесата и основал земята. Абе, малко аз те изучувам. Какво беше стиха? Дай, дай ми го дай. Извинай, че... Не, няма да има. Аз сам съм ваш утешител. Кой си ти да се боиш от човека, който умира и от човешкия син, който е също каквото е тревата и забравяш Господа твоя Бог, който е прострал небесата и основал земята. Във вторник ми казах, че допусна Господ, 63-та година бях на едно тържество в Белград, имаше там панери, бяха дали сърбите за българите някакъв банкет и до мене седеше от лявата ми страна адютант на Тито, той се представи за такъв и почна да говори там и той между другото каза, един човек осъден на смърт от тия от Ятак бил на партизаните, добре дошли, и той не чувал, и съдята викал на смърт, той не чувал, той викал, на смърт те осъждам. А, на смърт е, бе, ти си осъден на смърт, бе, всички са осъдени на смърт, какво ме плашите? Та мисълта, че кой си ти да се боиш от човека? Аз съм Господ. А, заповеди. Аз съм Господ, който те утешавам и те пазя. Обаче има значение. Да не се оплашиме от човеците, аз съм и казвал. Сестра Кина, беше една сестра Кина, говори на език и тълкова. Ние сме в сестра Мария Крепс, една прекрасна сестра от 50-та църква. Цел живот тя се моли да проговори на непознат език и така си отиде без да проговори на език. И аз си казвам, сестро,
На един дава мъдрост, на друг знание, на друг дарба за лекуване, на друг говори език, на друг тълка. Господ, ама защо на мен? Ето другите си три говорят. Еми защото пък ти имаш друго качество, те го нямат. Защото тя си беше отворила дома, къщата, гостоприемна, посреща гости, тича, гощава, ами ти си, това ти не го виждаш. Това, което има една дарба, която не се говори за нея. Дарба, грижа. Дарба да бъдеш гостоприемен, дарба да бъдеш дарител, да дарваш. Но тая дарба е писана в Римляните и за тая дарба на 50-ти дни не говорят. А да бъдеш дарител, а да бъдеш гостоприемен, да посрещаш гости, да ги... Но между другото, нали, на рождения ми ден ми беше криво, че обикновено на рождения ми ден е пълно с народ, нали, апартамента е пълен и аз коридора пълен с стълби, с бои, с такова и викаме, Господи, ето на рождения ми ден, но на рождения ми ден имах видение, започнах да се моля. За тоя, за тоя, за тоя, за тоя. Така усърдно се молих за Мирослав и усетих присъствие и помазание за Мирослав през нощта. И ми беше криво, че нали, на този ден ми е пълно с гостия, пък сега съм сам. И изведнъж стаята ми се освети, блесна една светлина и виждам един гълъб над 2 метра над мене. Е така прави с това крилата. И лъчи от него, лъчи от него. И чувам. Царството Божие не е ядене и пиене, а мир и радост в Духа Святаго. Царството и разбрах, че Господ не благоволява в тия яденете и пиене и това ние си забереме на рождения ден, а то е пости, а ние ядем и пиеме и накрая се скараме. Нали, един каже едно, другия не е така и почваме и ядене и пиене. Царството Божие не е ядене и пиене, а мир и радост в Духа Святаго. И това ме утеши и казах, Господи, значи не съм сгрешил, че не празнувах и не е редно по време на празници ние да правим трапези. Защото за един, ако изкушим един да го съблазним, нали, ще отговаряме. Добре, други има ли? Айде, Любомила. Няма нищо по-добро от страха Господен и няма нищо по-сладко от това да внимаваме на заповедите Господни. Голяма слава е да следваш Господа, а да бъдеш прият от Него е дългоденствие. Исус син Сирахов 23:36-37. Слава на Бога! Амин. Това се повтара. Няма нищо по-сладко от това. Да имаме страх, Господеме, да се надяваме на Бога, да уповаваме на Бога, да бъдем в постоянна връзка с Бога. В постоянна връзка. А, ну ще ти си наред. Аз нямам. По-късно дойдох и нямам. Ти е ресурси. И ще се молиме. Нали няма значение, че малко ще закъснееме. Маре, ти ли командваш тук? Аз не командвам. Аз не командвам никъде. Ами, почвайте, даре. Давай. Както искате да постъпа с вас човеците, тъй и вие постъпвайте с тях. По това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако любов имате помежду си. С това ще се прослави моя Отец, ако вие пренасите много плод и тогава ще бъдете мои ученици. Ами. Ако принасите много плод, както искате, човеците, ето го, Евангелието, ето го, закона, както искате човеците да постъпват с вас и вие с тях. Добре. Айде, Коста, ти си наред. Да привършваме. Началото на гласността е кога човек се отдалечи от Господа и тогава сърцето му отстъпи от неговия кръст.
защото началото на греха е гордостта. И затова гноста праща върху него страшни наказания и най-накрая умаля. Исус ви се радва с песен 14-16. Амин. Страх от Господа. Добре, говорихме по страха от Господа. Давай ти, Натоша. Един раздаващ е най-доброто не мога припадне, а друг извън мярка е пестелив и пак си е беден. Добротворната душа ще бъде наситена, който напоява другите и той ще бъде напоен. Има ли, Мариана, имаш ли? Нямам. Нямаш? Ето. Айде на Ели. А за Ели няма ли? Последно. Айде последно. Това е подарък. Айде добре. О, къде да Господ. Отред он е човек, който се надява на човек и плът. Прави своя опора и чисто сърце страни от Господа. Благословен оня човек, който се надява на Господа, и който надеждата е Господа. Амин. Лукаво е човешкото сърце, повече от всичко и съвсем е покварено. Еремия 17:5-7-9. Айде, Ели, ти си наред. Мартон, Ели, нямаш ли? Нема ли за теб? Добре, аз ще прочита нещо си. А не дейте да ставате. В последните столетия, преди Рождество Христово, в Юдея се намирала току-що речи постоянно под тежкото иго на иноплеменниците изпод владичеството на персийци, после под властта на Александър Велики, след неговата смърт под владичеството на египтяните, сетне на сирийци, след това на имало малка независимост, след това под властта на римляните, които обложили юдеите с данък и за цар поставили Ирод. Страдайки от чуждото иго, юдейския народ се утешавал с надеждата за скорошното идване на Спасител или Месия Христа, обещан от всички пророци. Пророчествата ясно определяли и времето и мястото за Спасителевото раждане. Пророк Даниил предсказал, че Христос ще се яви след 490 години от възстановяването на Йерусалимския храм. Пророк Михей означил мястото на неговото раждане – Витлеем. Михей 5:2. С приближаването на указаното време всички надежди на юдеите се устремили към идването на Месия, от когото те очаквали за себе си величие и слава. Чудесните личби, които ставали при раждането на Йоан предтеча, бързо се разнести по планинската страна на Юдея. Пророческите думи на свещеник Захария, внушени му от Святия Дух, ясно посочвали приближаването на явяването на Спасителя. И ти, младенецо, ще се наречеш пророк на Всевишния, понеже ще вървиш пред лицето на Господа, за да приготвиш неговите пътища. Лука 1:76. Но юдеите още не знаели за благовещението, пратено на света Дева Мария, като приела с вяра думите на архангела, който е известил, че ще роди син, който ще се нарече син на Всевишния. Тя смирено пазила тая вест в сърцето си. Нейният годеник Йосиф узнал за това от ангела, който му се явил насъне. Йосиф, макар да произлизал от царски Давидов род, живял в труд и бедност. Той бил дърводелец и с упражняването на този занаят изкарвал прехраната си. Когато наближило време Мария да роди, особен случай се явил
с Йосиф в Витлем. Римският император Август заповядал да се направи народно преброяване в цялата обширна империя. Всеки отивал да се запише в това място, където бил роден. Йосиф трябвал да отиде в Витлем, бащиния Давидов град. Витлем бил незначителен град в околностите на Йерусалим. През време на преброяването той се оказал малък да побере дошлия в него народ. Йосиф и Мария не могли да намерят място в гостоприемницата и били принудени да се подклонят извън града в една пещера, където нощно време пастирите затварали добитък. Тук Мария родила сина си, повила го и в пелени и го положила в яслите, където били вързани осел и вол, който със своето дишане съгравали божествения младенец. Първата вест за това велико събитие ангелите съобщили на смирените пастири, които недалеч от Витлеем пазили в полето стадата си. Ненадойно те видяли на небето чудна светлина и ангел Божий им се явил в небесна слава. Бедните пастири се оплашили от чудното видение, но ангелът им казал: «Не бойте се, ето благовестта ви, голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в града Давидов Спасител, който е Христос Господ. И ето ви белег, ще намерите младенец по вид лежащ в ясли». Щом ангелът произнесъл тия думи, изведнъж се е появило множество небесни сили, които хвалили Господа и пели слава в висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Когато се е прекратило чудесното явление, изумените и зарадвани пастири си казали един на друг: «Да идем до Витлеем да видим случилото се там, за което ни възвести Господ». Като дошли до пещерата, те намерили младенеца лежащ в ясли, поклонили му се и след това разказали на всички за това, което видели. След известно време в Йерусалим дошли мъдреци от изток. И известно е, че някога в Халдея пророк Даниил бил поставен от Навуходоносор за началник на езическите мъдреци. Деяние 5.11. Трябва да се предполага, че тогава той открил на халдейските мъдреци своето пророчество за времето, когато ще се роди очакваният от юдеите Месия. Това пророчество било предавано от поколение на поколение. И когато на изток се появила необикновена звезда, мъдреците разбрали, че пророчеството се изпълнило. Тогава те, не без особено внушение отгоре, се отправили към Йерусалим, за да се поклонят на родилия се юдейски цар. Следвайки източния обичай да се поднася на царете дарове, те взели със себе си злато, ливан и смирна и като дошли в Йерусалим, питали: «Где е новородилият се цар юдейски? Видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним». Цар Ирод, като узнал това, се смутил, събрал първосвещениците и учените книжници и ги попитал: «Где трябва да се роди Христос?» Те отговорили: «В Витлеем юдейски, както е казано в пророчествата». Тогава, замисляйки зло, царът повикал мъдреците и им казал: «Идете, разпитайте грижливо за младенеца и като го намерите, убедете ми, за да иде и аз да му се поклоня». Мъдреците веднага заминали и звездата, която те видяли на изток, им показала пътя. Тя се спряла на същото място, където бил младенецът. Като влезли, те му се поклонили и с благоговение му поднесли скъпоценните дарове. Така се изпълнили пророчествата, които преди толкова време предсказвали идването на Избавителя. Мъдреците, като се поклонили на Исуса Христа, заминали по друг път за своето отечество, понеже получили по
лучени от Бога на сън, повеля да не се връщат при род. На Йосиф също на сън се явил ангел и му казал: «Стани, вземи младенеца и майка му и бяги в Египет и остани там, докле ти кажа, защото Ирод ще търси младенеца, за да го погуби». Йосиф изпълнил заповяданото и същата нощ заминал за Египет, където живял до смъртта на Ирод. Преданието говори, че през време на пътуването светото семейство било нападнато от разбойници, един от тях, като видял Исуса, се удивил на красотата ми и удържал другарите си, като казал: «Не им правете зло. Ако Бог вземеше на себе си човешки образ, не щеше да бъде по-прекрасен от този младенец». Тогава светата дева казала на разбойника: «Той младенец ще ти се отплати с добро, задето сега го запази». Той бил същият разбойник, който по-късно бил разпънат от дясно на Христа, покаял се, повярвал в него и чул думите: «Истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая». Лука 23:43. Изобщо преданието за пътешествието на Божествения младенец и пречистата му майка се запазило живо и в оная страна, и до сега показват мястото, където те почивали под смоковничното дърво. Близо до това дърво тече чудесен, явилия се за светите пътници извор, от който те пили и в който преспала и в който пред Светата Дева окъпала Божествения младенец. Явяването на Божествения младенец в Египет се ознаменувало и с велико чудо. Идоли на Египет падали и се чупели. Ирод чакал мъдреците, докато видял, че не се връщат, и страхувайки се за своят престол, решил да погуби младенеца. Като не знал как да го намери, той заповядал да избият в Витлеем и в околностите всички младенци от мъжки пол от 2 години и надолу. Това ужасно злодеяние било извършено, изпълнило цялата страна с плач и ридани, но не постигнало целта си, защото Исус Христос въобще не бил тогава в Витлеем. Избиването на витлеемските младенци се възпоменава от църквата на 29 декември. А в деня на Рождество Христово църквата пее: «Твоето рождение, Христе Боже наш, огря света със светлината на познанието, защото при Него служители на звезди чрез звезда се учиха да се поклонят на Тебе, слънцето на правдата, и Тебе да признаят за изток отгоре, Господи, слава на Тебе. Днес девицата ражда пред вечния, а земята предлага пещера на непристъпния. Ангели заедно с пастирите славословят, а мъдреци по указание на звездата пътешестват, защото заради нашето спасение се роди младо отроче пред вечния Бог. Амин». Така, това е записано в книгата «Житиан на светиите», която книга протестантите не обичат да четат, но виждате колко ясно е написано за Рождество Христово. Сега ще се молиме. Нужди има, нали, достатъчно. Ами сега ще се молиме. Предлагам, понеже хората много настояват: не, молете се, брати и сестри, запиши ми и мене в този списък. Абе, молете се на Бога, бе, не, списъка не е толкова важен. Списъка не е толкова важен. Верно, ние се молим за тия хора от цял свят, от Германия.
брат Стефанцева, моля ти се, запиши сина ми, запиши дъщеря ми Стефани, запиши това, запиши. Викам, аз ги пиша, ама ще станат 500 хиляда бройки, като почваме да ги четеме, тук трябва да седиме. Абе, молете се, бе, уповавайте на Бога, бе. А, сънувах някакъв сън. Оная вечер, това се отнася за всички родители. Сънувам, че съм в квартал Левски, има една улица Гаврил Кръстевич, по която аз съм вървел на времето, когато отивам на работа и на училище, за да стигна до Ботевградско шосе да взема тролея или трамвая, тогава имаше трамвай и там тройка, не, десятката вървеше там, ако някой помни. И както върва улицата, изведнъж стига до една врата, като една врата там. И ограда. И викаме, ти имат ли акъл, бе? Построили се къщата на улицата. Отварям в тая врата, влизам вътре и вътре се чува шум, гюрунти, викари, краскарици. Излиза една жена и сяда в някакъв, като нещо, като съндък някакъв такъв и се оплаква и казва, ами викам на доктора, абе и цари ми бе, и цари децата ми бе, и цари децата ни ми. А той ми вика, аз да не съм Петър Велев да те изцарявам. И аз викам, абе сестро, Петър Велев не изцарява бе. Това доктор да му каже, че Петър Велев не изцарява. Ама Бог е допуснал Петър Велев да дойде при тебе сега, да ти каже, че Петър Велев не изцарява. Запомнете го това. Илия Миланов не изцерява, запомнете го. Исус, Господ Исус изцерява. Ние се молиме, ние казваме, изцери го Господи. Верно е, наистина. Писано е там, че Бог дава и дарби на изцерение. Обаче, може ли човека да изцери, ако Господ? Ето аз ви казвам, много пъти съм получавал отговори. Няма да го изцеря. Няма да го изцеря. В пияно състояние похули Святия Дух. Няма да изцеря, докато продължава да блудства с Димитър. Няма да изцеря. И тя ходи на Бачо Киро, милата сестра. И аз си казах, Цеце, няма да стане. Защо? Защото ти блудства с Димитър. Ти си вдовица, той е Ергени. Оженете се, ама той не иска. Еми той не иска, ама няма да оздравеш, няма да изцеря. Затова го казвам го това, защото някои обвиняват, нали, абе, моли се Петър Велев, ама нищо. Моли се Илия Миланов, ама нищо. Еми нищо, защото вината е в тебе, бе, не в Илия Миланов. Сега, нека се ми чуе сигурно това момче от Америка и майка му Валя, дойде баща му на Боли на Ливада и казва, брат Петре, идвам от Америка, тръгваш с мене, дъщеря ми е болна, да отидем в Америка, да си помолим за дъщеря ми. И аз вярвам, че ако ти дойдеш и си помолим, Бог ще ти изцери. И аз му казвам, Тони Стамбулджиев, нали знаеш? Да. Познавам, Тони Стамбулджиев. Тони, ако Господ изцери дъщеря ти, ние можем от тук да си помолим. Защото ние си помолихме за една жена от Сан-Франциско с чупен пети прешна. И тя не можеше да ходи. И мъжа я носеше на ръце, парализирана. И Бог по телефона се молихме. И Бог я изцери. И тя дойде в Люлин. И ни покани с Димчо му. И ходихме на гости. И Бог я изцери. Той изцерява. Петър Велев не изцерява. Не, ако ти дойдеш, аз вярвам, че добре викам, ще уредим, ема да видим какво ще направим. Но вместо, некои му е казал сигурно, некои от братята там, а бе заради го, това Петър Велев е фалшив, не се занимавай, вземи сега Илия Миланов и той отива при брат Илия Миланов, взима я брат Илия Миланов, заминават за Америка, Илия Миланов се моли за дъщеря му и тя умира. Моли се и за Тони, и Тони умира. И сега сина му, ето, Илия Миланов, вие го величаете, вие. Ма искам да ме разберете, Илия Миланов не изцерява. Петър Велев не изцерява. Може би тази жена от банки много ми се сърди,
защото казах, няма да го изцели. Твоя мъж, 50-те е християнин, новороден, кръстен със Святия Дух и с претенции, има пълнота и се разболява от рак. И Господ казва, няма да го изцели. Защо? Защото в пияно състояние е похули Святия Дух. А той започнал редовно да си ходи в кръчмата, да събира с пияниците, а човек като пие малко, тогава дявола, това му се разслабва, това контролиращите сили и тогава лесно може да похули Святия Дух и да попадне под проклятие. И човека си отиде. Отиде си, така че тя може да се съсърди. Ето, идва Петър Велев, ама нищо. Дали? Така че не дейте обвинява никого, че няма резултат. Това, че няма резултат, са виновни и той, който се моли, и оня, който иска да се молят за него. Защото те трябва да бъдат едно, да се съгласат и двамата да вярват. Ако единият се моли, а другия философства, не се получава. Ето брат ще ви каже, брат Патриков. Мислите ли, че не исках аз Васко да оздравее? Васко беше много зле психически. Той живя при мене, дълго на село. И да на село, там живееше при мене. Ходех и по планината. Бог го управи, управи се. Ето стана, замина за Украина, учител по английски език. Върна се, заминаха, върнаха се оттам. Аз съм отишъл да се моля за теб, те ми дават такъв, че Исус не е възкръснал в неделя, а е възкръснал в събота. Абе хора, какво печелите вие от това, от тая лъжа, бе? Абе, не се занимавате с тия глупости. И сега брат Петко ще ми си сърди, като го запише. Дали Панчо и му го заде. Ама това е причината. Това е, не може. Отиваме да се молим с Димчо, те почват и да му дават, на него да му дават. Не, и се карат с него и Васко. А Васко се подобри, когато се молихме първия път. Почна, Петко го носеше така да го заведе до туалетата. Почна да си ходи, да си ходи, подобри се и като се скараха и като се панаха за тая ерес, че Исус е възкръснал от събота и Васко си отиде. Не са безобидни тия ереси. Не са безобидни. Сега, с нощи ли е говорил Борджев, трябва да ги говорим и тия работа. Двама младежи, Йосиф и Дева Мария, много се обичат. Какви младежи, бе? Абе, Борджев, какви младежи, бе? Какъв младеж това дядо, бе? Той е старец, бе, свети Йосиф, бе. Не четиш ти в Библията. Какви младежи? Двама младежи се обичат. Да нагласят работите. Да нагласят, ама не мога да ги нагласят. Не може, не става. И ще ядете бой, защото когато почина Вирчев, не можа да влезе в небесното царство. Той се присмя над девицата. Над деви, коя девица? Дева Мария. Как? Ами, Цветанка, Бог да я прости, каза как? Имало е спорба на Бачо Киро, дали тя е родила Яков, Йосия, Симон. И едни са казвали, че не ги е родила тя, други са казали, че тя ги е родила и той е застанал, дигнал ръка и каза, тя ги е родила. И това е записано, тя ги е родила. Тя ги е родила. Затова не ги вервайте тия лъжи пророци. Това са лъжи учители. Никакви други деца Дева Мария не е раждала. Йосиф е роднина. Те са роднини. Той е вземал да живее при нея. Да живее, за да я защити от тия и една сестра ми се обажда от Стара Загора. Е, добре, Исус, защо не каза на народа, че Йосиф не му е баща? Е, ви викам, защото евреите ти щеха да го убият с камъни. И нямаше да го... Не, с камъни, а него нямаше да го пуснат да влезе в храма. Защото не си много умна, за да се сетиш и ми питаш. Ама това не е толкова важно. Ама важно е. Важно е. Ако проповядваш, че Дева Мария е родила Яков, Йосия, Симон и Юда и още пет
Той е свидетел на една пророчица и учителка от Канада. И още 5 дъщери. Предупреждавам те, че няма да видиш лицето на Бог. Която и да си. Никакви други деца не е родила Дева Мария. В нейната утроба е живял Господ. Баща на Исус е Бог Отец, нашия Небесен Отец. Нашия Небесен Отец. Не може други да са раждани от тая. Ама даже Бог да го прости, когато говорихме веднъж така и Димитър Колича вика, е брат Петър, кой иска да кажеш, че жената нещо нечисто ли? Абе жената е чисто, ама има чисто и нечисто. Не може той, който Бог е в нейната утроба е лежал и след това нали, да се прави сек и да се ражда други деца. Не по друг начин. Как е роден Исус? Еми отгоре, от Бога, от чрез Святия Дух. Еми това е. А колко хиляди има монахини и монаси, които не са се докосвали до жена. И жени, които не са се докосвали до мъж. И какво? И та Дева Мария не може да бъде, да й е дадено. Да й е дадено, да не се докосва до мъж. Но те не могат да го приемат. Защо не могат? Еми защото показват какво представляват. Показват себе си. Тоест, той е поставен тук за падане и въздигане на мнозина. И мнозина ще паднат ето от това, от тая ерес. А и други ереси има и ние трябва да сме будни и да не се церемониме с никой. Да не се церемониме. Защото като го кажем е това, аз знам, че Борджев ще ме намрази сега като чуе. Обаче трябва да му се каже. Защото утре, ако не влезе в Небесното царство, той ще каже, Петре, ти като чу, че аз съм казал, че двама младежи, Йосиф и Дева Мария, се обичали, ти защо не ми каза, че е греша? Ти защо не ме изобличи? Защо не ме изобличи? Затова не ги вервайте тия проповедници. Двама младежи. Какъв младеж е Йосиф? Сигурно е бил на моята възраст. 66 години по-голям от... А? 66-7 години по-голям от Света Богородица. 66-7 години по-голям. Значи тя, ако е била на 16, той е бил на 80. Точно така. Може би 1040. На 80. И младежи. Младежи. Тия неща, тия, моля ви се, тия неща, когато ги чуете, изобличавайте ги. Ще правите добро на тия, които ги говорят. Разберете ме. Не им правите услуга, като абе нищо, това няма значение. Не им правите услуга. Защото ще си дойде времето, когато ще отговорят. Аз си чувствам много виновен за това, че не изобличих Никола Ангелков. Много се чувствам. Защото Бог ми каза, попитай го кому служи, на Христос или на антихристите. Ако излъже, ще онеме. Ако излъже, ще онеме. И аз като си изправих и той млъкна. Млъкна на вола и 5 минути ни дума, ни гък, нищо. И пастир Зарев го пита, абе брат Коле, айде, какво стана, бе? Изчезна ми мисълта, аз стоя прав срещу него и не го попитах. А трябваше да го попитам, кому служиш, на Христос или на антихристите? И ако беше онемял, той щеше да спаси душата си, а сега си замина така. И утре Господ ще ме, виждаш ли го къде е, заради тебе, е там, гори, защото ти не изпълни, не си изпълни задължение. И не го изобличи. Знаете, за оная сестра, дето сънувала сън, че отива в небето и вижда там двама ангели и пускат през вратата на Небесното царство. Носиш ли нещо от земята? Не носа, я да видим, чобовете, верно, не носиш, погледат, влезе, ти носиш ли нещо? Ами носа, настърни. Един казва, не носа нищо, преглеждат го, обаче виждат на гърба му закачено нещо, нали, увидят, че децата си закачат на гърбовете разни и се присмиват. Ами ти нещо ти е било закачено на гърба, не съм видял.
Длъжен си да видиш, да си видял там. Следващия след него. Нямам нищо. Нямаш нищо, добре. Ама видя ли това, дето е закачено на тоя на гърба? Видя го, каза ли му? Не съм, и ти там. Защо не му каза? Защо не му каза? И ти там. Затова по-добре е да си развалите отношенията, по-добре е да се изкарате, по-добре е, ако виждате в мене отклонение, да ми кажете и аз да ви се разсърда, отколко после да ме видите там, че е гора в огън. Така че не се притеснявате от това, че може да ме изобличите, може да ми кажете и така аз на тия неща благодаря на изобличенията, а хвалбите не ги приемам, защото знам, че те са от лукави. Така, да се молиме, няма да ги четеме сега, брат Христо, извинявай, ти няма да ги четеш, защото сме ги чели и Господ ги знае повече от нас, ще се молиме за всички тия люди, за роднините ни. Много по-добре, вкъщи е даже, за празника, за празника са го пуснали, после ще отиде на контрол, но болката в ставата, която там има проблем, е много голяма и той... Помолите и за мен за пневмонията. Той тук и тук. Господи, слава да бъда името Ти, молиме Ти сега за сестра Цветанка. Господи Исусе, моля Те този дявол на брохоплемония да напусне белия дроб. В името на Исус. Връзваме Те дух на племония. Напусни духа, душата и тялото на Цветанка. Иди там, където Бог те определил място. Не се връщай. Не увреждай никой в нейния дом. Опази, Господи, децата й. Опази съпруга й. Моля Те, каквото сестра Цветанка ти е съгрешила. Прости, Господи. От малко момиченце до този момент, каквото сестра Цветанка ти е съгрешила, пораси я с Твоята кръв, прости и греховете, защото тя прославя името Ти, тя се радва, Господи, на ония, които се радват в Господа. И тя е част от Твоето тяло, църквата, и затова Те моля, съвършено я и цари, затопли гърба й, белия дроб, гърдите й и цари я съвършено да изцезне това възпаление на белия дроб. В раните на Исус да бъде изцерена за Божия слава и за наша радост следващия път да я видим здрава и силна и да прослави името Ти, Господи на силите. И сега Те молим и за всички нас, които стоиме пред Тебе. Прости ни, Господи, каквото сме съгрешили с думи, мисли и дела, волно и неволно. Бъди милостив към нас, грешните. Избави ни от всяко проклятие, клетва, прокоба, заклинание. Моля Те, тия, които кълнат, които се занимават с магиосничества, докарай ги до покаяние. Молиме Те за нашите брати и сестри, които са по чужбина, които са и цяла България, които ни слушат там, където са. Благослови тях, благослови домовете им, благослови чадата им, благослови родителите им. Господи, благослови родовете ни, за да бъдем заедно с роднините си в Твоето небесно царство. Благодаря Ти за този сън, който ми даде за жителите на Долно Камарци, че са много, много човеци там са в небесното царство. Моля Те за моите роднини, моля Те за моите противници, моите врагове, за тия, които ми правиха пакости. Доведи ги до покаяние да бъдат и те там, Господи. Никой да не липсва, Господи, от моите съученици, от моите другари в работата, така за всеки един от нас. И сега дойди, Святи Душе, върху нас и изпълни ни със силата си от темето на главите ни до пръстите на краката ни да премине силата Ти.
И изпълни ни със силата си и цари всяка болест и всяка немощ. Слава да бъде на името ти. И царявай, премахвай главоболия, и царявай очи, и царявай уши, и царявай хранопроводи, трахеи, и царявай бели и черни дробове, и царявай жлъчки, и царявай бъбреци, и царявай отделителни системи. Господи, молиме те за бащата на брат Веско, Илия, той има проблеми с бъбреците, и цари бъбреците му. Ако има и други между нас, и цари бъбреците, моля ти за малката Бойка, и цари бъбреците, Господи. Молим и ти, царявай кости, стави, и царявай сухожилия, и цари моите кости, костите на брат Панталей, а костите на сестра Мария, и цари краката ни, Господи, да можем да ходим и да тичаме, слава да бъде на името ти. Молим те, Боже, благослови ни, помилвай ни, благослови домовете ни, молим те, благослови страната ни, народа ни, през тия рождествени новогодишни празници, опази ни от природни бедствия, опази ни от катастрофи, Господи, милост за народа ни, милост за управниците, милост за полицаите, милост, Господи, за пътниците. Сине Давидов, бъди с нас, ръководи ни. И сега да направим първо отричането и после Отче наш. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, съжалявам за всичко, което съгреших, съжалявам за всичко, което съгреших, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, волно и неволно, волно и неволно, моля Те да ми простиш, моля Те да ми простиш, аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са съгрешавали против мен. На всички човеци, които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш, Господи. Моля Те и Ти да им простиш, Господи. Почитам и обичам моите родители. Почитам и обичам моите родители. И техните родители. И техните родители. И прародители, и прародители, до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода, но се отричам от греховете, греховете, от неправдите, от неправдите, от беззаконията, от беззаконията, от пороците, от пороците. И те моля, Господи, и Ти да им простиш. И те моля, Господи, и Ти да им простиш. Ако съм попаднал под проклятие, ако съм попаднал под проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, или поради клетви, заклинания, или поради клетви, заклинания, магиосничества, магиосничества, и други сатанински дела, и други сатанински дела, разруши проклятието, разруши проклятието, и замени го с благословение, Господи. Защото Ти като увисна на Голгота на кръста, защото Ти като увисна на Голгота на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. И е писано за Теб. И е писано за Теб. Че Син Божий, че Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моя род. Разруши делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им еретици. И от всичките им еретици.
си. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. С твоите свети. С твоите свети. С твоите ангели. С твоите ангели. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично бесовско влияние. От всякакво демонично бесовско влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото ми. И изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. И сега като се съединявам. И сега като се съединявам. С Божия дух. С Божия дух. И тялото на Господ Исус Христос църквата. И тялото на Господ Исус Христос църквата. Заповядвам ви. Заповядвам ви. Всички болестни. Всички болестни. Зли. Зли. Нечисти. Нечисти. Магьоснически. Магьоснически. Духове. Духове. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. Отивайте там, където Господ ви е определил място. Отивайте там, където Господ ви е определил място. Не се връщайте. Не се връщайте. Не увреждайте друга душа. Не увреждайте друга душа. Нито друго тяло. Нито друго тяло. Но върнете се на главите на магьосниците. Но върнете се на главите на магьосниците. За да се спасят душите им. За да се спасят душите им. И да се покаят. И да се покаят. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти, Господи. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Добре, ако има видение, нека. А, дрехите, добре. Господи, издигам тези дрехи пред Теб, за да ги осветиш, за да ги благословиш. И те моля, освети и благослови хората, които ще приемат тези дрехи. И когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата им, заповядваме ви всички болести, зли и нечисти духове. Напуснете телата им. Амин. Напуснете сърцата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете умовете им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. В името на Исус. Амин. Казвай, братко. Отзад напред, сега като се молиш за дрехите, да. Така някъде във въздуха се виждам, се намирам така и гледам един голям такъв нива, да речем, голяма нива с жито и един комбайн върви и жене. Нивата е озряла, брати и сестри, носете тия дрехи, благославяйте болните, Господа ги изцерява и да се спасяват душите им, така. И става се танк, един двумоторен самолет, така го виждам, че излетя и го виждам отзад. От тия селскостопанските имаше да, едно време. Така, така, извин. Той е самолет, излетя. За нас е молитвите, молитвите на народа. За сестра Цветанка. Значи виждам, излетя една бяла ракета с много силна бяла светлина в небето. Сестра Цветанке, молитвата е приета. Остава и ти да я повярваш. Да повярваш, че е приета.
за брат Мирослав. Виждам една линейка Мерцедес. Знаете, че Мерцедес е луксозна кола, значи има първокласна спешна помощ за него. Тая спешна помощ не я приемайте, че е медицинска, а е от небето. Амин. Значи, оле ден, като се молех за него специално, молех се за много хора. Когато се молех за него, усетих присъствие и помазание. Бог иска повечко да се молим и за Мирослав. Победата на Господ е и победа на нашето събрание. Че Мирослав да го видим между нас, да дойде и да свидет. Това образование да се стопи и да изчезне там тяло. Така, за твоите врагове. Ти стоиш много по-високо от твоите врагове, така че те изобщо не могат да те докоснат. Така, за изповедта, когато се молихме, непрекъснато се чуваха орадейни салюти. Вярвайте, че в тая изповед има сила. А когато се молеше за дрехите, в ръцете ти изникна един огромен букет, разноцветен букет цветя, свежи цветя. Искам нещо да ви предупреда. От нова година започва ново отчитане на системата на картите за градския транспорт и ако не си валидирате картата в автобуса или тролейбуса, ще получите 3 лева глоба. Винаги като влезете от вратата на първия валидатор, си лепвайте картата и няма да получите глоба. Нещо да си му кажете, предно до септември, като ви кажи. А, Димчо, товарите ли ги? Да. Да ви благослови. Товарен. Сега ще ги взимам. А? Сега ще ги товарим обратно, колкото... Нали не всички? Абе, не бе, тук някой, докарайте, някой може да вземете. Да бе, аз съм стоварен, ама не всичките. Е, не всичките, да. Всичките, нали да имаш от тебе? Абе, да. Да, добре. Мале, тук има, ето ги. Някой, ако иска календарчета, да. Иконки, може да ви дам. Свети Николай, Свети Димитър, Свети Георгий, Та Богородица, Господ Исус Христос. Ами да се изправим и да завършим. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В цяла София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. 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 Добре, до нови срещи. До нови срещи.